Здравейте, бе, играчи! Кариерата е тука! Тука е, разбира се! И аз съм тука! Кариерата играеме ЦСКА срещу ЦСКА! Аз съм в ЦСКА София, но сега ще играеме срещу ЦСКА 1948. Много ми беше слаб дебюта, немах нито един удар, бех трагичен. Аз играем лево крило, ходим от десно, ходим назад, ходим напред, не знам къде ходим. А сега ще гледаме да изпълняваме тактическата, да съм тактически грамотен. Тактиката да изпълняваме на треньора. Пуснал ме по левото крило, значи трябва по левото крило. Тук, там е мой напред, ама нямам никаква тактическа грамотност. Не е добре така, аз съм си сигнал само нападател, той не ме пуска нападател. Затова ви казвам, здравейте приятели и добре дошли. Това е стадион Васил Левски, защото ЦСКА 1948 е домакина, а ЦСКА София гостува. Комично, наистина. Аз като ЦСКА казвам, че това е много комичен матч, ЦСКА срещу ЦСКА, но едните са тук, за да дразнат другите. 1948 е отбор, който е направен да го бъде на пук, е така. Между другото, щех да отида в Левски, щех да отида в Лудогорец, ако ми предложат, но 1948, не знам дали щех да отида в играта, ако ми предложат. Май нямаше да отида, дразнат ме. Но сега ще видим днеска, те са червените. Ето ги. Ето ги нашите. При нашите момчета има повече църни. Ето го, аз съм църен, аз съм църен. Мога минем за някакъв чужденец. Състава на ЦСКА: Наумов, Мицаков, Атанасов, Минков, Василев, Йовчев, Сандански, Пешов, Александров. То не знам какъв е под ясното крило, някакъв французин, и нападателя не го видях. Отбора на ЦСКА София: Босато, Занев, Фелбен, Тоса, Антов, Турицов, Пинто, Тяго Родригес, Джеферсон, Владислав Метоев, Салмон от Абор и Евандро. Между другото, аз съм зад нападателя. Ей, то треньор видя в мене потенциал, видя, че не мога по левото крило да игра и ме пуска зад нападателя. Тая позиция ми харесва. Тая позиция ми харесва. А вие не забравяйте да цъкнете по един лайк задължително и по един коментар, за да продължаваме. Аз сега ви правя тази кариера, обаче отивам на море за трети път. Наистина. Сега не знам кога ще ви го кача тоя клип, ама заминавам на 2 и се връщам на 12. Ще гледам да има клипове. Ще гледам да има клипове, да има какво да се гледа, защото тъкмо каналчето тръгна. Абонирате се, гледате и аз да изчезна не върви, трябва да ме гледате. Пък и тоя трансфер си е готин. Играеме в ЦСКА. После мога отием и некъде другаде, ако не сме доволни. Не е казано, че тук ще завършим кариерата си. Още един път казвам. Па аз май не съм за А-група, между другото. Миналия матч бех трагичен. Треньора е видял нещо в мене. Поснал ме пак. Ама миналия матч мисля, че бях трагичен. Явно ме питате за пача, приятели. Пача го имам нека на компютъра, но откъде съм го свалил, вече не помна. Свали го от едно момче, което правеше кариера с ЦСКА и каза как се прави тоя пач. Обаче не се сещам нито канала му, нито нищо за него. Те в последствие го бяха изтрили тоя пач. Ефнет искаше и да ме съди, че играх в PES 2021 някакви приятелски мачове с брат ми. Ще ли са да ме съдят? Абе, не имам думи. Ще ме съдят мене за някакви глупости, дето изкарам 50 стинки. Ама да ме съдят, бе, да ме съдят. Трябва да им казвам имената и така нататък да се занимавам. Гледай, аз не мога играем, че им казвам имената на тези тапаци от FBET Лига. Абе, яще ми пацата, бе. Яще ми пацата. Ще ви кажем имената на вас. FBET Лига. Кен е FBET Лига, бе? Осъдете ме, бе. Имам 2 лева и 50 стинки. Водим се на 300 лева за плат. Аз си толкова взимам. Ще ви ги дам всички, бе. Айде да не изпадаме в много подробности, а да си играем кариерата. Владислав Методев, първа възможност в ЦСКА София. Дължен съм да вкарам и пропускам. Не мога да вкарам. Греъм Кери изпълнява тази позиция в ЦСКА. Сега съм аз тук. По-стари са трансферите. Има играчи, ей какъв удар направи то. Има играчи, които и сега ги има в ЦСКА, но не съм. Но пък на PES 2021 не мога да си направиш сейф. Това е. Те къде искат да ме съдат, не мога да направят един пач като хората. Аз ще им дам пари да направят един пач, ама те не правят нищо. Състава ни не е лош, може би е по-добър от сегашния на ЦСКА. Удар на 1948, втори, много опасен удар. Възможност и какво спасяване там на Босато. Невероятно спасяване.
Щом съм зад нападателя, разчитат на мене, плеймейкър, че да организирам играта, да направим нещо, ама не мога. Просто не мога, са не знам, не съм толкова класен към момента, трябва ми малко опит, време. Може би е било рано за такъв трансфер, обаче няма да играем в Б група. Не ми се играе в Б група, какво да направя. А па друг отбор не ме иска. Първото по време 0-0, пропуск мой много голям. До момента 19-48 ни мачка, тотално. Гледай какво подаване, айде Соломон от табор ли е, не, Джеферсон е, това е удар на Джеферсон. По това време, в което е създаден пача, Джеферсон беше бек, обаче па треньора го е видял, че може да играе като крила. За мен е бавен, ама па в центъра не е толкова лош да ви кажа аз. Тук явно ще ни ротират, което е интересно, нямам власт къде да ме пуснат. Ако ме пусне по лявото крило, играва ляво крило. Ако ме пусне зад нападателя, зад нападателя. То това е тръпката на играта. Ако те пусне десен бек, играеш десен бек. Че нямаш, не можеш да контролираш нещата. И в крайна сметка си зависи всичко от тебе. Дали ще направиш добри мачове. О, това беше добро подаване. Хайде, Евандро, давай ми пас. Не ми го даде точно. Още една опасност за 19-48. Вижте този изстрел. Може би след малко ще ме сменят, усещам го, знам го. Ето смениха ме, не можах да направя нищо, за съжаление. Мохамед Саяр, той е някакъв нов играч, не го знам. 0-0, второ нулево равенство за нашия отбор. Не можем все още да намерим верния път към вратата. Аз съм основният виновник за пропуска ми в началото, който направих. Оценката ми отново е 4. Най-ниската оценка никога в кариерата си, нито като фанатика, нито като Владислав Метоев, не съм имал такива оценки, но просто се вижда, че не съм на това ниво. Искаше ми се да пробвам, пробвах, но се вижда, че два пъти съм най-слабия играч. И пропуснах много ценна възможност. Нямах и други. Ще дебютирам за националния отбор. Ще го направим това, ама срещу европейски отбори играеме. Не знам дали са приятелски или не. Срещу европейските отбори трябва да играеме мачовете. Здравейте, приятели, и добре дошли! България срещу Косово. Това не е Васил Левски. Това е някой стадион от бъдещето, който искаме да имаме. Дали ще го имаме? Едва ли. Аз съм Петър Василев и ще коментирам за вас тази среща. Между другото, моя идол в коментарите е Петър Василев, но съм забравил как коментира. Само знам, че може да вика неговият ляв крак, сякаш изригна, сякаш се е възпламени. Дано да имаме такива моменти днес и да викаме и ние така. Горда стара планина. Слушахме нашия химн. Между другото, аз не чувам звука, ама знам, че е химна. Стоянов, Недялков, Терзиев, Терзиев, Попов, Костадинов, Чочев, Владислав Методиев, Генчев, Вандерсон и Младенов. Аз съм от полявото крило. Аз отново хода на върха на атаката. Чакай да си гона аз лявото крило. Стига съм правил някакви глупости. Аз съм си свикнал само напред да си играм нападател. Трябва да седа е тук. Даже трябва да помагам и в защита. Ай, сега пак тичи напред. Пускаме паса. Ти си моето момче. Дай ми я пак. Подавам ти я, братле. Аз не съм лакомия. И един на нула. Първа асистенция за мене в националния отбор. Младенов бележи. 1-0 за България срещу Косово. Право на нашите. Това е Вандерсон, подаде ми я с петичка, нямаше какво да направя, освен да подам по този блестящ начин и 1-0. Към момента дебюта за националния е много по-добър от този в ЦСКА, с двете ми четворки в ЦСКА. Дай! Възможност, айде бе, по-бързо! А кой е Младенов, приятели? Знаете ли го този Младенов? Пишете в коментарите.
къде играе това момче и как се казва точно? Хайде, Младенов. О, каква възможност щех да имам и съдята спря мача. Съдята спря първото полувреме при абсолютната перфектна възможност. До момента дебюта ми е много добър. Пак ще я дам. Хайде, Младенов. Добре ми я даде. Браво на тебе, ама то ме блъска, бате. Хайде, Младенов. Пускам я. Давай. Пак ми я дай. Удар от мене! И какъв удар! Пай, дай! Дай пак! Удар на Владислав Методиев! Изключително добър дебют! Пишете в коментарите дали дебютът е добър. Аз мисля, че е. Не мога очаквате от мене хетрик. Играме на висока трудност, да е максимално реалистично и да е трудно. Но мисля, че дебютът е отличен. Асистенция, удари, положения, игра си на позицията. Ето сега нова атака, трябва да подам. Не можах да е точен пас да дам. Айде, Младенов, ти си. Няма да ти я искам, за да биеш. Добре, брат. Айде! Айде! Ей! Може би ще игра целият матч, което си е... Абе, треньора си ме хареса. ЦСКА може да не мога, ама в националния. На времето така беше Манолев. В клубните отбори нищо не прави. Браво! В ПСВ-то въобще не го пускат. Въобще не играе. Обаче стане ли въпрос за националния, два гола на Италия, бата, и бегай да си играш. Атака на Косово, последна в матча. Ще има ли центриране или не? Не мога, фаул ще направя, не, удар, центриране, какво е това, не знам. Свърши матч, или не, има картон, ще ме пребият, не ме би, ще убия. Жълт картон, нека се отличим и с жълт картон. Иска да ме бият. Еба, какво да правим, да го бавим ли на края на матча? Дано да не ни вкарат. Епа, ей, уе. Фаул, пъл фаул, какво да направим? Гледай само да не я вкараш, браво на вратаря. Пак ще ритне, беги. 1-0. Победа за националния отбор на България. Ето е статистиката от матча. Изиграхме си матча много добре. Нека видим, моята оценка е 6. Може ми не седа на правилното место и затова не ми дават много висока оценка. Ей, какво да правиш? Но като за първи матч за националния отбор, асистенция, добре сме. Трябва да бъдем доволни. Следващия матч ни е срещу САЩ. Не знам дали да го играеме. Пишете в коментарите дали да го играеме следващия път с националния отбор. А ЦСКА, вижте бе хора, бе, ЦСКА играе в Шампионска лига. Ние сме втори. Обаче ще ви кажа, ще ви издам една малка тайна. Този патч е направен от Ла Лига. Ла Лига, съответно втория, третия и четвъртия отбор играят в Шампионска лига. И сме буснати. Играеме в Шампионска лига срещу ПСЖ. Не е там Меси, но пък целите звезди на ПСЖ са там, целият отбор. И аз съм доволен за това, което ще се случи, ще игра в Шампионска лига. Пишете в коментарите дали ви кефи. Айде, чакам коментарчета яко. Аз още малко отивам на морето, ама кариерата ще гледаме да не я спираме да има. Лайкови коментари и те така, че се видиме пак. Аре, чао!